тъкмо излизаме. Да се намираме, не знам. Ние в България. Ние сме, да, не е в България. Такива сгради има, ама не толкова високо. Явно, че да сме в България, не знам къде. Доста дълбоко. Нека да демонстрираме останалата част. Чакай, пусни сега да видим какво ще стане. Боби, дръж се здраво. Аз ще им останат, които се забавляват в лодката. Какво е положението тук? О, Евгений, я имате какво става? Много по-яко. Чакай малко само да свърши. Евгений, лади какво става? Тя вече се оздравя на яхта. О, виж какво ще паси, ще не хвали за хапане, а? Май да. Я да видим. Отиваме сега долу в спални. Пък може да карам? Я? Ай, няма да карам. Айде, деч. Да вземи, като струфираме. Ми спални? Тук съм аз. Тук цял живот си го изкарам. Я да видим вън какво се гледа. Виж какво става, гледай. Тук е. Виж отгоре какво става, гледай отгоре. Ей, тук някакви сгради са. Снимай никога да спални. За глуп стрес, виж тук вдясно кръмиш. Тук някакви стаечки има. Я да видим. За двама. Супер, айде сега. Нехо. Там някой има. А това съм аз. Няма да дадем на кой? Това съм аз. Ти ще караш ли? Аз карах вече. Ти си ще карат, май. Гени? Галя? Да, е най-хубаво. Сега така. Ще видим по-нататък как ще стане. Но сега добре, ела виж тук какво станеш. Спряго вече. Вкарай. Тук е добре. Тук е добре. Гледай какво става, гледай. Тук си пръска, май бе.